В днешния урок ще научим, че организмите са изградени от клетки, които съдържат цитоплазма и наследствено вещество и са обвити с клетъчна мембрана. Повечето клетки имат ядро, растителните клетки имат вакуола, хлоропласти и клетъчна стена, каквито няма в животинските. Растенията и животните са изградени от клетки. Клетката е основната градивна единица на организмите. В нея протичат жизнените процеси. Клетките са толкова малки, че повечето от тях не се виждат с просто око. Те се наблюдават с микроскоп. А сега запишете с главни букви строеж на клетката. Клетките се различават по форма, размери и по задачите, които изпълняват. Клетките имат различен строеж, но всяка клетка съдържа 3 основни части – клетъчна мембрана, цитоплазма и наследствено вещество. Клетъчната мембрана е външната обвивка на клетката. Да, тя е тънка, еластична, прозрачна ципа, която има свойството избирателна пропускливост. Пропуска да влязат в клетката само необходимите за жизнените процеси вещества, а в обратната посока пропуска само непотребните вещества, от които клетката се освобождава. Цитоплазмата изпълва вътрешността на клетката. Тя е сложна полутечна смес от вещества, която прилича на суров и яйчен белтък. В нея протичат жизнените процеси. А наследственото вещество е най-важната част от клетката. То съдържа цялата информация за устройството на клетката и за жизнените процеси в нея. При размножаването наследственото вещество се предава на нов... Цвети, ти да не си чела предварително урока, че ми суфлираш? Не, госпожо Георгиева, с брат ми гледахме един филм за клетката. В най-просто устроените клетки наследственото вещество е разположено в цитоплазмата и не е разграничено от нея. По-сложно устроените клетки имат ядро, в което се намира наследственото вещество. Ядрото е контролният център на клетката, който управлява всички процеси в нея. А сега научете повече за великото откритие на Хук. И за откритието на Хук ли казаха във филма? Къде без Хук? А сега научете повече за великото откритие на Хук. Робърт Хук е учен енциклопедист, естествоизпитател и изобретател. Преди повече от 3 века с усъвършенствания от него микроскоп Хук наблюдава срез от кората на корков дъб и описва видените голям брой малки кутийки, оградени с преградки, подобно на пчелна пита. Нарича ги клетки, което на латински означава малки стаи. Щом си подготвена от филма, моля те излез на дъската и ни кажи за растителните и животинските клетки. Клетките на животните и на растенията си приличат по това, че имат клетъчна мембрана, цитоплазма и ядро, в което се намира наследственото вещество. Растителната клетка има още клетъчна стена, хлоропласти и вакуола. Това са части на растителната клетка, които ги няма в животинската. Клетъчната стена е най-външната част на растителната клетка. Тя е твърда, придава формата на клетката и я предпазва от увреждане. Хлоропластите съдържат зеленото вещество хлорофил. Хлорофилът поглъща слънчевата светлина и участва в изграждането на хранителните вещества в листата на растенията. Вакуолата е мехурче, запълнено с сок. Той съдържа водни разтвори на хранителни вещества и минерални соли. Когато си приготвяме сок от портокали, домати и други плодове и зеленчуци, ние изцеждаме този сок от вакуолите на растителните клетки. Не съм, народе! Хайде на прясната вакуола! Искам вакуола от мандарини. А за мен вакуола от диня. Вместо алкохола пийте вакуола! И какво ти каза госпожа Георгиева за това представление?
двойки! Как така? Една за клетъчната стена, една за хлоропластите и една за вакуолата. Цвети, аз те питам съвсем сериозно. Колко ти писа? 6, мамо! 3 клетки правят числото 6.